Baby girl, I just wanna let you know, I'll give you the whole wide world, because I love you so. I'll put diamonds on your neck, diamonds on your necklace, diamonds on your neck, diamonds on your... Здравейте, това е епизод 2 от трети сезон. Всъщност, това е трети сезон, да, епизод 2 от поредицата Price on Arena. И сега отново съм с Джокера, за съжаление. Пак иска реванш. Готов ли си? Да. Хайде, старт. Да не паднеш пак. Няма. Нямаш право са бим, нали знаеш? А, аз нямам оплата. Падна ми оплата. А, за малко. И да. Йее! И пак аз побеждавам 2 от 0 и аз печеля турнира. Това беше епизод 3 от епизод 2 от сезон 3. Благодаря, че гледате. Чао!